Здравейте, здравейте! Ето тук съживяваме една машина. Днес чакаме гарнитурата да дойде и може би ще стане. Тя има прикачен инвентар. Две битака перник да не забравя. Две, как се казваха? Благодаря ти. Четки. Две четки има към нея. Ето ги тук. Едната е с пластмасови косми, другата е с метални. Ето ги. Днеска всеки момент очакваме да завали. Той пръсква леко. Но ние сме готови с закритите площи. Горе-долу, леко по леко действаме. Да видим какво се случва. Тук наистина го подредихме. Ето и тук. Горе-долу. Мисля, че напредваме. Другата седмица ще има много стока пак. Всякакви брамбълзлъци. Тук имаме и футболни неща, стари програмки, други работи, оригинални на Ливърпул има. Вижте, в тази папка има събирани много неща за Ливърпул. За феновете специално на Ливърпул. И тук отдолу има още вестници, списания, програмки.